Здравейте, YouTube, аз съм Fireplay от Super Gameplay Team. Тук до мен е Dead Race или както се пише тук в CS, Hot Chill, да го знам там, кажи си името е. Hot Chili Peppers, бе. Как? Hot Chili Peppers. Чили, бе. Горете. На български гореща чушка. О, аз съм зомбито! И аз. Виж ма, за теб съм. О, Джинига, ще го прибърна, не можах. Опа, внимай, има Голден. Опа, сега с Голдена. Ей, има и джетпак, той професионалист. Пази се от него. Виж го къде, виж го. Знам, сега ще се пробвам тук за обиколя. Аме ма килнаха, само това ти казвам. А как се купува, колко амо е голданака? Ще спални, да знаеш. След колко секунди? Ям куршуми! И аз умрях. Това е такова, бе. Няма сега да те спални. Трябва или времето да свърши, или да такова. И колко ще го правим този клип? Колкото си решим ние. Как се купува голден това? Ака. Къде ти е джетпака? А така ли е? Да. Чакай, първо аз гледам. Първо гледай кой се превърне в зомби преди да... Ама то 3000 амо. Аз съм зомбито. Мамка му. Мите, я. Готов съм. Как се скача с джумп зомбито? Защо не съм джумп зомби? Мите, дай да те замразим за малко. Закона, бе! Закона замразим. За таковахта зомби. Знам. Аз се пробвам един да превърна с голден емка. Всички само мен цепа, той е. Аз за тях. О, Джинига. Мите, за какво трябваше точно мен да му превърнеш, а? Аз къде знам, че си ти. Казах ни идей. Ама щях да те замръза. Живота не е чест. Знаеш, че като биеш някой те спалва пак. Аз се пробвам да се кача на едно място. Голден емка. Защо не мога да си я купа? Яла ти ми тука! Яла ти ми! Кой беше това, дето ме прескочи? Аз за теб съм. Не си. Къде си? Вите с мене? Слеза малко долу. Цепа зомбито. Идей да го цепиш. Той ти е приятел. Безопасно викаш. Не, това бях аз. Наистина ли бе? Да. О, Джинига. Гледай ма как аз игра. Ана ми тач един колко има 7 милиона амо. Ти знаеш, че може да летиш и без джетпак? Така ли? В смисъл, вместо може да летиш със семката. Това знаеш ли? Може да летиш. Гледай мен, нали си мъртъв? Гледай ма сега как аз игра. Само зомбитата ми дава да гледам, сори. Ако си купиш джетпака и пуснеш емката, може да летиш с емката, вместо с джетпака. Това го знам. Аз викам. И с ножката. Не с ножката. Аз нямам ножка. С дясно копче стрелят, знаеш. Да бе, знам бе. Гътнах ли се, бе? Да. Това е професионално. Преследват моя приятел, той ще ги уби. Вярвам в тебе, бързо. Те го гътват. Виж какъв е простак. Само един остана, май. Да, и той тук отдолу се кри в мазето. В мазето на мапа се кри. Времето свърши. АВП ще си купа. Купих си АВП, знаеш ли? Идея много тъпо. И малко джетпакче и така литваме тук горе. И кой ли ще превърнат зомби? Ако съм аз, знаеш, че ще ги зараза. Знаеш ли къде е зомбито? Къде? В момента. Сега го цепа. Къде е, бе? Обясни ми. Къде е? Да, виждам го. Заразиха ма!
Абе, за кого ме зарази, бе, човече? Не знаех, че си ти. Тъпо си купих абе пенци. Защо не съм зомби такова, дето аз исках, бе? Аз не мога да си видя ръцете. Аз пък да. Аз пък не мога. Аз пък не си взимам джетпак. Що? О, абе пенци. Ана ми так. Ана! Сега на един кучум ги килваш. Що така? Така е, защото това е проектирано така. Сега си джумп и спид зомби. Аз искам да му спомниш снайпериз, бе. Ай стига, какъв е то хакер, воу. Да, бе, наистина, тоде бих, ето ви то. Ох. Нема килва, аз това. Един без да исках да килнах, това беше ти и ме удраше, знаеш. Аз не съм те удрял. Удраши ма, точно теб килна. Аз съм добро момче. Вече идвам горе да вътрепа, те ма килват. Стига, няма да се разпи. Ох, зомби под мене. Ох, колко е си. Ти зомбите мана с джетпак. О, джетпак си намерих и аз. Так. Сега ще лита с АВП-то. Къде сте, бе? Аз съм точно под носа. Джъмп правя, джъмп. Виждам те. Видя ли, не можаха да му учат. Аз съм капризно дете. Това съм аз. С джетпака. Стига си джъмпил, бе, не мога да оцеля, бе. Уау. Точно това е целта. Да се задържа докато времето свърши. О! Ой, аз съм сега само подигал. Глей. Ти се веднага си купуват. Ти ли купи Голдена и сега? Не. Аз ще купих джетпак. И го използвам с АВП-то. И аз си намерих безплатен джетхер. Точно до мен. Майка ми пуtka. Аз бях добро момче, за какво ме бутнах ти отгоре? Щях да си взема джетпак. Вие пуснахте ме отгоре. Сега се превърна в човек, аз ти казвам. Къде са зомбитата? Не знам, аз не съм мъртъв, на мен ме спална. Той някаква енергия набира и не мога да го стигна. Това съм аз с АВП-то, дете те кърти от оде. Спри, бе! Кой ще бъде тук сега? То приятел кой е? Не, това е лол. Сега почвам да джъмпа. Гледай сега. Опа. За кой не мога да джъмпа? За кой не съм джумп зомби, Пидерази грозни. Виж, бе, те пидерази не искат да ме пуснат. Аз ти източих кръвта, не, това не си ти. Аз ти точих кръвта, на това бати зомби. Ти знаеш ли аз колко кръв имам, 2555. Да, тук ме целят с закона. Годин. Целят аз с снайпера. Джинига. И то убих аз, така че не ми се сърди на мен. Едно зомби ми скачи пред очите, знаеш ли? Да, знам, аз го превърна. Аре, стреляме с джетпака. Так, нали знаеш, че този джетпак има енергия? Да. И да отвърчи и да паниш и после да изядат зомбитата. Ще ти Забравих, че имам и гранатки. Бач, кеф. Да, бе, втората е замразяваш зомбито. Знам, бе, Първата го палиш. Ти не забравяй, че снимам.
А как му свършва енергията? Как се зарежда пак? То само се зарежда. А, да, аз му е падъл в момента, знаеш. А, на зомбито! Зомбито е до мен! Ще го изкарам наяве. Тако. Къде си, бе? Е, тук в избата. Вика. Да, това съм го свикнал да му викам изба и... Мам. Превърнаха ме в зомби, защото съм готин. Аз пък ти откранах джетпака. Защото съм готин. Замразиха ме. Fuck you. Аз пък ще целя с твоя джетпак. Стреляй! Не мога. Сори. Идва мене ми, лоу. Лоу. Кой ме превърна? Кой пидорас беше? Някакъв дълбък лоу нещо. Той е... Грит ли само? Грит? Ти си с джетпак, ей! Метни ти му една бомба, бе. На кой, бе? Чакай, сега ще метнат на един човек бомба, гледай се. Знаеш колко амо пак си имам? Колко? 2000... знаеш, виж, червено зомби стана. Защо Да се направи човек и да взема джетпак. Как се правиш, човек? Заради тебе ми взех най-ебаното оръжие. Заради мен и пак, нали? Толкова много изхарчих, че... Ес! Защо правиш Всички това? сте зомбита, нали? Няма Не. ти сега една дупча. Аз не съм зомби, така че аз съм някакъв такъв тъп И аз... с картешница. Те ни свършват патлаците. То на всички оръжия не свършват патлаците. Ние сме тук 6 човека, ама мен... Това идва насам, ме бахти зомбите. Те къде си, бе? Цепа по едно зомби отгоре на моста. Добре. Пази се, че идвам, аз съм зомби. Имам 50 000 кръв. Не 500. Съжалявам, обърках. Как взимаш тя? Какво е това зомби дет скача? Това съм аз, няма цели. Добре, и ти цепа, ай. Джет, аз съм биш джет. Беден съм. Аз кърта зомбите. Аз идвам да къртам теб. Спокойно, Спокойно, това съм аз. Само да ме застрели. Не, аз искам да... За да те... Що не ми каза по-рано, бе? Убиха ли те? Не. И за теб идва още едно, махай се от тука. Това е хубаво, че съм ти е приятел. Виж това. Това пък скочи чак до мен, бе, бахте зомби. Аз съм това. Ако искаш да те... И аз да почна... Да, вие сте 50, аз съм един. Двама сте. Не, 4 човека сте. Извинявай, обърках се. Искаш ли да сменя мапа? Да. Як стоя? Аз го смених така, че... Ей, оцелях, бе, майна. Ето и мапа се сменя. Да. Аз мисля това да е за този дълъг епизод. И да почнем втори, искаш ли след това? Нека. И добре, хора, това беше от нас. Аз бях Fireplay, тук до нас беше господин... Аре, господин Death Race. И това беше от нас, чао.